Добре дошли в Ателие Конкордия. Това е нашата работилница за работа с глини и за изработване на ръчни декоративни свещи. Тази дейност започна най-напред като трудотерапевтична дейност за сградата на нашия социален център. Нашия майстор и, разбира се, и неговите помощници овладяха техниката за изработване на свещи. Самото производство не е особено трудно, понеже има голямото количество на младежи, за да не се налага да ги обучаваме твърде дълго и твърде специално. И всъщност сме направили така, че производството да изглежда много, много лесно и да бъде лесно. И спечелихме една от допълнителните награди на стойност 6000 лева. Това, което беше най-ценно за нас, беше сигурността да се осмелим да назначим младежите още през лятото. В момента имаме двама младежи, които са назначени на трудов договор. Самият материал го разтваряме в самите тенгири, след това, което го сипваме в кълъпите, които отдолу слагаме глина. Глина, която тя да не допуска това да изтича долу, до което е тесно. След това ги оставяме вече да изтиват. Предизвикателство беше в началото, но те са хора като всички останали. Идеята, което винаги аз повтарям, е да им създадем трудови навици. Това мисля, че ще им помогне много. Израснал съм по домове. Тук съм бил и младеж, който са ми помогнали много. И запаска предпочетък тук, защото и на самият ръководител, на самият екип, тук аз имам доверие. Откакто спечелихме наградата, ние продължаваме да мислим за доразработването на нашия проект. Много успешно успяхме да развием тук последните няколко месеца идеята за свеща като едно брандирано изделие, което може да се използва като корпоративен подарък. Получихме поръчки от няколко фирми и организации. Надяваме се, да речем, до година по това време вече работилницата да може да се помещава в по-голямо помещение. Някъде в, надяваме се, центъра на София, където да има възможност за производство, но едновременно това е търговска част. Аз тук идвам, което нямах и търпение и да идвам направо да започнем работа. Намек с това го работя с желание и с кеф и с любов. Когато ти показваш нещо любов от себе си, тогава получаваш любов и от другата страна.